И какво става, хора? Аз съм FreddyBG и днес ще покажа туториалче, което как да си изтеглите Optifine. Много хора са питали това. Optifine. Написвате Optifine, за да намерите. Само минутка. Трябва да си отворите браузъра или Google Chrome, Mozilla и такива. Вашия браузър. Отивате в Optifine Downloads и тук си избирате версии. Аз ще си избера например на 1.7.10. На първото натискате и тук трябва да изчакате. Тук ще ви се покаже нещо. Ето, тук пише. Изчакайте след 3 секунди. Изчакваме 2, 1 и ето да го скипнем. Само изчакайте. И ето където пише Download Optifine 1.7.10 HTML е така. Натискате го. Така. И тук ви излиза. Запазваме го. И сега го отворим. Само в коя папка ли да го направим там и го изтегляме. Install. Това си се свали. Инсталирай. Добре, два пъти петиска го натиснах. И сега за да видим дали се е получило, да си пуснем Майнкрафта. И сега ще обясня с кое копие ще се пуска Optifine, защото много хора са питали така. Ето моето ми Candle. Ето го. 1.7 Това ли? Ето го. Я да видим. 1.7.10 Optifine HD. Ето както се вижда. Успешно. Да видим дали по-успешно сме го направили. И да видим. Сори, че толкова не лагва, че чак Майнкрафта много бавно ме зарежда. Сори. Само минутка. И да. Сега, например, нека да се направим на свят и да го наречем Optifine на Creative Shade, е така, Creative World и да видим дали успешно го направихме. Само. И ще го покажа и това ще е за клипа. И също сорка, че аз вече не почвам да снимам, май мисля, че се отказвам от YouTube. Май по-ще ще правя туториали. Сега, много ми лагва. Сега, ето, я да пробваме, ето това дърво. What? Що не става, бе? Broadcast? Окей. Е така само. Вот, чакайте малко. Настройки.
ето и контролите. Ето го хора, тук пише Zoom, Button 1, който е. Я Look Control. Аха. Значи, разбрах муцаката. Значи хора, като отидете в настройките, за да видите с кой бутон, защото някак ми го сменя, за да видите, отивате на контролите и отивате малко надолу, където пише Zoom и виждате в контрола ми, като го натисна, имам Optifine. Мога да си го направя на бутони такива, но аз не си го оставя на контрол. И я да го пробваме пак. Да, сработи. Значи с моя с контрол, понякога да знаете хора, че е с C, но вие си знаете как да го видите. И да хора, мисля това да е от клипа, едно малко туториалче, как да се направим, как да се направим Optifine, там, да си изтеглим Optifine. И да, мисля да спирам да снимам хора. Това е важно нещо. Дали да спирам да снимам или да снимам, аз не знам. Но малко ще продължа. И чао!